Здравейте! Последната лекция от цикъла Италиански и Северен ренесанс е посветена на 3 картини на Паоло Учело на един и същи сюжет. Става дума за Свети Георги, дракона и принцесата, като аз завършвам лекцията с въпрос, който сега ще се опитам някак чрез много примери, които разбира се не бих могла да включа в лекция, тя е концентрирана, а тук мога да си позволя такова по-разгърнато, по-общо говорене. Въпросът, с който аз завършвам е защо Джорджо Вазари казва, че Паоло Учело е наричан Учело, т.е. птичка, защото той много обичал да рисува птици. Защо казва това Вазари, при положение, че в картините, които са достигнали до нас на Учело, а те съвсем не са малко, ние птици не виждаме. И тук започват различни интерпретации и е много странно, че ако погледнете историците на изкуството, въпроси нямат. За тях това е ясно. Обичал да рисува птици. Къде са тия птици? Те ми не са достигнали до нас картините, в които той рисува птици. Но у творците, у писателите, у поетите възниква този въпрос. Къде са птиците на Учело? И Итало Калвино, италианският писател и журналист Итало Калвино, в годината на своята смърт, 1985 година, пише едно съвсем кратко есе, което така и се нарича "Птиците на Паоло Учело". И ето първото изречение. Не виждаме птици в картините на Паоло Учело. Небето в неговите картини винаги е празно. И нататък, в това много кратко есе, Итало Калвино казва, че птиците в картините на Паоло Учело, това са всъщност войници. Неговите войници са винаги в полет. Те влизат или излизат от сражение. Неговите войници са изключително красиви, декорирани. Те са като птици с много красиви оперения. Затова пише Итало Калвино. И неговата теория е, че Паоло Учело е бил наричан именно Учело птицата заради тези войници. Те са били като птици, те са, въпреки че е много тежко и тези брони, те наистина тежат, но ако погледнете битката при Сан Романо, да речем, именно с картини, тези 3 картини от цикъла битката при Сан Романо илюстрира своя текст Итало Калвино, казва, погледнете, всичко се случва в изключително горещ ден, толкова горещ, че могат да се сварят под тези железа войниците, а тук с каква лекота те се движат. Погледнете техните движения, погледнете колко са плавни. Това наистина прилича на полет на птица, казва Итало Калвино. Ето защо Учело се е наричал Учело. А друг поет, Грегори Корсо, пък развива следната теория, че Учело идва, защото той е рисувал драконите като птици. Неговите дракони не са страшни, не и за принцесата, това, което говорим в лекцията. Те не са страшни, те са като нейно домашно животно. Дори ако погледнете как тя някак обяснява, вижте нейния жест, става дума в третото изображение, последната картина, която до нас е достигнала, нарисува няколко години преди смъртта на Учело. Да, тя сякаш говори, тя сякаш нещо е много недоволна от този дракон. И това, което казва Грегори Корсо, че наричан е Учело, птицата, заради тези изключително красиви, изящни дракони, които не са страшни, които приличат на птици. Да, може би грабливи птици, може би неприятни, но изключително красиви, изключително изящни, с блестящи огромни крила птици. Няколко думи искам да кажа за Грегори Корсо. Това за мен е изключително важна личност. Моята дисертация бе писана преди всичко заради Грегори Корсо. Да, тинейджърския в началото повик беше по пътя на Керуак, разбира се, но след когато става дума за голяма литература, най-вероятно, аз си мисля, тръгнах заради Грегори Корсо. Той е роден 1930 година в Манхатън, но така се случва, че от неблагополучно семейство и голяма част от ранните му години минават по затвори. Когато той е на 15
излиза от затвор за малолетни престъпници, където е прекарал последните 3 години и намисля грабеж, но така се случва, че през 1947 той е заловен и за 3 години той е вкаран в затвора. Всичко това го разказвам, защото той попада не къде да е, а съвсем случайно, разбира се, той попада в килията, която е вземал преди това мафиота Лъки Лучано. Лъки Лучано е имал пари, Лъки Лучано е имал особени интереси и тази килия, освен няколко нощни лампи и красиво изрисувани стени, там е имало много богата библиотека. Там е имало редки, ценни книги, някои с подписи. Имало албуми, 3 албума на Ботичели и има стихотворение посветено на Ботичели. Грегори Корсо пише и записки сетне по негови картини, които той е разгръщал, които той е виждал в тези, не на живо, а именно в тези албуми. Но неговата обсесия главно е била върху Учело. Що се отнася до изобразителното изкуство. Там, от огромната библиотека на Лъки Лучано, той е открил и рисунки, и албуми, и в книги отделно. Самия Лъки Лучано явно е събирал и сетне всичко това става достояние и на Грегори Корсо. Творби, свързани с творби на Учело. Неговата мания, да го наречем, в изобразителното изкуство е бил именно Учело, а другата му мания е бил в литературата Пърси Бишели. До такава степен, че той е мислил, че живота му преповтаря живота на Пърси Бишели. Той е имал приятелка, която по подобие на Мери Шейли също е писала някакви текстове за странни чудовища, които преследват своите създатели. Представете си историята на Мери Шейли за Франкенщайн. И когато той умира, когато Грегори Корсо умира 2001 година в Минесота, мисля, в Щатите, той умира от рак и неговото последно желание е да бъде погребан в Рим до гроба на Пърси Бишели. И наистина това се случва така. 56-та година излизат главните книги, 3 главни книги на Бит поколението. Става дума за романа на Джек Керуак "По пътя", въпреки че първото пътуване, което прави Керуак от източния към западния бряг е 1947 година. 1951 година след корпусът на романа вече е готов и започват преговорите с Викинг Прес. 1956 година излиза книгата. 1956 година излиза и "Вой" на Алън Гинсбърг, тази изключително важна поема, издадена от Лоренс Ферлингети в неговото издателство City Lights, и излиза "Бомбата" на Грегори Корсо. 1957 година се затвърждава това понятие битници, защото един колумнист на Сан Франциско Кроникъл пише: руснаците да имат своя спутник, обаче ние пък си имаме нашите битници. Точно тогава руснаците пуска своя спътник, а пък ето той прави такава игра на думи между руския спутник и Beat Generation. Това е понятие, което сетне става основа за разбирането на цялото това поколение. В своя роман "По пътя" Джек Керуак казва, че има един наркоман Хянче, който се мота из улиците на Манхатън и той непрекъснато повтарял "Man on Beat". И тук Керуак прави аналогия с Lost Generation, това понятие, което ще въведе Гертруда Стайн. Става дума за поколението след Първата световна война. Хората около нея, които са в Париж тогава, е по аналогия с това Lost Generation. Ще се изгради пък понятието за Beat Generation, за това поколение след Втората световна война. И да, ето това Beat Generation, тези битници ще бъдат поети, писатели, към тях ще се присъединят художници сетне. И 1957 година идва в Париж Грегори Корсо. Той се настанява в един хотел, който става сетне известен като битнически хотел, защото тук ще дойдат и Алън Гинсбърг, после и Джек Керуак и така нататък. Той се намира на левия бряг на Сена, този хотел. И там, това го пише и Алън Гинсбърг сетне,
той е рисувал по стените на стаята си. Това е бил изключително мизерен хотел, както може да си представите. Но там той е рисувал драконите на Учело. Това пише Алън Гинсбърг. Той там рисуваше драконите на Учело. Ние говорихме с Ал Хинкъл в нашия филм. Това може да видите. Аз бях Джек Керуак, се казва филма, който ние направихме. Мисля, че и 16-та година, 2016 му беше премиерата. Ние направихме едно много дълго интервю с Ал Хинкъл. Голяма част от това интервю е във филма. Ал Хинкъл е описан в По пътя на Джек Керуак като големия Ед Дънкъл. Ал Хинкъл почина на 26 декември 2018 година в дома си в Калифорния. Но ние имахме няколко срещи с него. Едната беше на откриване на Битническия музей, там където говори Карлин Касади, това също го има във филма. И след няколко други срещи, главно го записвахме в колата. Това е една специална кола, тъй като той бе инвалид. Возеше го неговата дъщеря и повечето, това и във филма, повечето от кадрите са там в тази кола. И той ни разказа, че Грегори Корсо е имал тази огромна обсесия към Учело. Непрекъснато е рисувал неговите дракони, защото той е бил убеден, че Учело е наричан птица заради тези дракони. И той разказа следната, Ал Хинкъл ни разказа следната история. Когато е отишъл на погребението в Рим, устроено такова погребение на Грегори Корсо, много странно, че там той отишъл с закъснение. Тоест, свършил е церемонията, самолета му е закъснял, той е пристигнал малко по-късно и там е видял, и той е помислил, че някой ги е оставил нарочно, видял е умрели прилепи на самия камък, някакви умрели прилепи. И той казва, аз бях убеден, че някой, знаейки тази обсесия към драконите на Учело Грегори Корсо, е оставил тези прилепи като знак за ето това. Но много странно, че той е няколко години по-късно отново в Рим и отново посещава гроба на своя приятел, на Грегори Корсо, и там пред него се случва така, че в някакъв близък стълб, където е имал, се удря прилеп и пада. Тоест, той казва, аз разбрах, че това е станало съвсем случайно. Никой не е поставил тези прилепи там тогава, а просто този стълб някак така се случва, че или не го виждат, или нещо ги заслепява, или така, но през деня отново се случва да се появи прилеп, който иначе е нощно животно, случва да се появи прилеп, който отново сури, и така просто пред очите ми падна прилепа на земята. И Грегори Корсо е бил един от тези бит автори с такава обсесия към Учело, а Ал Хинкъл ни разказа, че другия с подобна обсесия, само че към друга картина и друг автор, е бил Джек Керуак. И той разказа, че тази странна картина, която Керуак е бил убеден, че го преследва, е била картината на Салвадор Дали "Постоянство на паметта". Това е една картина с малък размер. Дали я рисува 1931 година, а 1934 тя попада в колекцията на Музея за модерно изкуство в Нью-Йорк. И Ал Хинкъл разказва, че той, Гинсбърг и Керуак отиват в музея. Това е бил края на 40-те години, 48 примерно. Те всичките тогава са някъде около Колумбийския университет, някъде наоколо живеят. Тогава там е и Бърълс, тогава там е Алън Гинсбърг, тогава там е Керуак с своята съпруга. Да, всички тогава някъде още не са се пръснали, всички са там и те отиват на посещение в този музей да видят тази картина. Дали под въздействието на някакви опияти, времето на ЛСД. Въпреки че Керуак той не е залитал по опиятите, той умира 69-та на 47 годишна възраст, силно алкохолизиран. Но дали под въздействието на някакви опиати, дали по някакви лични причини, но Керуак е изпаднал в истински ужас пред тези разтопени часовници. Сеща ли си тази картина на Салвадор Дали? Тези разтопени часовници, той непрекъснато е повтарял за това как те го преследват, как тези циферблати се изплъзват, и той е помолил своите приятели
Ал Хинкъл разказва, че това случва, когато те отиват в Денвър, влязат там в някаква картина, където е имал часовник с голям циферблат и той отново изпаднал в ужас и казал да се махне този часовник, че той сега ще се стопи, че слънцето ще го прегрее и часовника сега ще се разпадне, ще му изпаднат часовете, ще му изпаднат стрелките, ще му изпаднат знаците и така нататък. И ще казали, ама успокой се, какви сте глупости, какво говориш? Ал Хинкъл казва, че да, махнете часовника, защото наистина той има някакъв ужас от тези часовници след това, което е видял в МОМА, след тази картина на Салвадор Дали. И отново Ал Хинкъл казва, Керуак не знаеше за всичко това, но ако би разбрал, наистина би изпаднал в ужас. Какво се случва с тази картина на Салвадор Дали? Има едно американско богато семейство, почитатели на Салвадор Дали. Оказва се, че те имат над 200 негови творби и решават да направят музей. Музей на Салвадор Дали. Съществува такъв музей, открит 1982 година, мисля, че в Кливланд. Дали присъства на откриването, самият той умира 1989 година и след на 11 година този музей е преместен в град Сейнт Питърсбърг, Флорида. Това е едно малко градче в провинциална Америка. Именно там живее последните си години Джек Керуак със своята трета съпруга и с майка си. Той там умира. И там, именно в същия този град, идва музея на Салвадор Дали. 11-та година е открит този музей. И е много странно, че за тази колекция Салвадор Дали 1954 година рисува по поръчка на това богато американско семейство, което открива музея, рисува отново същата картина, известна като Постоянството на паметта, картината от 1931 година, която е в МОМА. Той не може да вземе, разбира се, картината от Музея за модерно изкуство. И ето той рисува за тях още една картина, която се оказва в същия град години след това. 2011 година е открит музея, 1969 година умира Керуак. В същия този град от цяла огромна провинциална Америка, именно в този град попада отново тази картина с тези разплавени часовници на Салвадор Дали. За Ал Хинкъл всичко това е наистина провидение, както са тези прилепи, които падат и умират, защото явно там върви някаква траектория, явно от някакво място те излизат, което той не може да си обясни точно какво е, въпреки че е ходил, разглеждал някакви тръби там, недалеч е видял и си е представил, че може би оттам, когато се пусне някакъв по-силен въздух, нещо ги изтласква. Тоест той се опитал някак рационално да си обясни защо падат точно близо до гроба на неговия приятел с обсесия от тези дракони на очело, въпросните прилепи. И по сходен начин се казва, случва се същото с тези разплавени часовници, от които цял живот Керуак бягаше, тези часовници на Салвадор Дали. Тук ето как писател и поет, става дума за Итало Калвино и за Грегори Корсо, се опитват да си обяснят защо идва този прякор очело, при положение, че ние птици в картините на очело не виждаме. Когато Джорджо Вазари разказва за отделни фрески на очело, повечето от тях се оказва, че не са достигнали до нас, така че възможно е ние просто да не познаваме тези картини, които той има предвид. Но все пак до нас са достигнали много творби на очело, създадени и върху дърво, и върху стена, т.е. фрески, и върху платно. Последните години от живота си той рисува и върху платно. Тази последна картина, за която аз говоря, Свети Георги, принцесата и дракона, е нарисувана именно не върху дърво, а върху платно. До нас са достигнали различни техники, рисувани творби, а там птици няма. Моето обяснение тук отново е чрез текста на Джорджо Вазари, защото той в текста си казва, че е имало някакви грешки, така да го наречем, в творбите на очело, които не са били смятани за грешки. Например, в Прато той рисува една фреска,
която казва се, че днес не е съхранена, но там е трябвало да бъде изобразен хамелеон, ама той не рисува хамелеон, а той рисува Камила. И Джорджо Вазари по този начин обяснява. Разликата е само в това, че на италиански Камила е камело, а хамелеон камелеонте. Тоест той объркал думите и затова така е нарисувал. Разказва обаче и друг случай, че когато той прави статуята нарича го Джовани Акуто. Става дума за Джон Холкуот, но той не е могъл да изговори по този начин английската фамилия. Джовани Акуто става дума за тази голяма фреска, която 1436 година създава Учело. Тя се намира в Дуомото. Първо е трябвало да създаде скулптура, но сетне те са преценили, че парите не са достатъчни и ето той прави тази огромна фреска. И това, което пише Джорджо Вазари е, че Учело бърка. Той прави коня, изключително огромния мащабен кон, в перспектива нарисуван. Той прави коня така, че той е повдигнал краката си от едната страна. Т.е. не се движи така коня и тук явно Учело нещо объркал. Това е било явно някакво чудачество или той не е могъл да нарисува, защото той всъщност, най-вероятно нещо тук се объркал, което е много странно Учело да се обърка. Първо, виждайки толкова много животни на неговите картини и след толкова много коне в батални сцени на неговите картини. Най-малкото този цикъл, който той създава, битката при Сан Романо, колко коне има там в различни пози. Да сбърка тук, разбира се, това не е съвсем възможно. Още повече, че това е фреска, създадена за най-големия храм на Флоренция. Става дума за Санта Мария дел Фиоре. Парите, които са дадени, са големи. Има комисия, която първо разрешава този проект, след одобрява този проект и никой от тях да не забележи тази грешка. Разбира се, това е невъзможно. Тук става дума по-скоро за нещо друго. Става дума за някаква хибридност, както е с хамелеона и камилата. Става дума за някакви странни замени. Става дума за някакви странни животни, почти фантастични. Джорджо Вазари, например, пише, че Леонардо да Винчи е създал такова животно. Той го е създал, за да плаши главно хората, които идват в дома му. Той искал да се отърве, например, от някакви посетители и в този миг е пускал това животно, което е бавно лазило от някакъв тъмен ъгъл към центъра на залата, да речем, и е гонил посетителите. А също така Леонардо да Винчи това животно го е разхождал напред-назад на веришка. Това е бил гущер с огромни размери, но той на този гущер му е поставил някакви допълнителни крака, отгоре с козина му е направил някаква глава и изглежда наистина като много странно животно, което е плашило всички. И Леонардо да Винчи се е забавлявал с това да гледа реакциите на хората на това много наистина страшно, неприятно животно. Аз си представям, че за някакъв такъв тип животни става дума и тук. Аз си представям, че този звяр, който държи като домашно животно неговата принцеса, е този тип звяр. Такава някаква идея аз имам в главата си. Дали и как... Аз нещо такова виждам тук, защото вижте жеста на тази принцеса. Тя сякаш говори с него. Едната й ръка е повдигната и сякаш наистина това е някакво домашно животно, което тя е извела на разходка, така както е правил Леонардо да Винчи. Аз лично това виждам в този трети вариант на картината. Става дума за Свети Георги, принцесата и дракона. Може би има още, както казва Грегори Корсо. Може би това е тема, която той е развивал, но ето в последните години от живота си, това е варианта, който ние виждаме. Това е версията, до която той достига. И още нещо, което отново взимам от текста на Джорджо Вазари, от неговото описание. Според мен на Учело му се е разминавало, защото той е играл една много особена роля, според мен. Той е играл една такава роля на леко глуповат, странен, гениален човек. И от тук, според мен, идва и неговото име. Не от крилета на дракон,
това, което говори Грегори Корсо, не от тези войници, за които говори Итало Калвино, а от един друг персонаж. Един глуповат персонаж. Но, първо да започна от Джорджо Вазари. Джорджо Вазари разказва една случка, която аз не съм виждала и при пиероци разказана, и при други съвременници на Учело. Случката е следната. Той е трябвало да рисува под Флоренция в някакъв манастир. Трябвало да рисува дълго време, а пък той в един момент е престанал да ходи на работа и като виждал монаси, отдалеч ги е обикалял. И те са питали, ама какво се случва? Защо не идваш на работа? Защо не рисуваш? И Учело е казвал, ами аз се боя да не се превърна в сирене. Ама как така ще се превърнеш в сирене? Еми така се боя, че май ви искате да ме превърнете тук в сирене. И Джорджо Вазари обяснява това последния начин. Абатството е сключил такъв договор с художника, че му дава пари, но също така подслон и храна. И няколко пъти на ден храната, която са му носили, докато той рисува фреската, е била с сирене. Дали било само сирене, не е много ясно, но е било винаги имало и сирене в храната. И по едно време Учело, който явно искал да се отърве, имал някаква друга работа, измислил такъв предлог да каже, че той се бои, защото ето тук му дават непрекъснато сирене и иска да го превърнат в сирене. И тогава те го успокоили, казали му, че няма такова нещо, че извинили се дори, дали му повече пари и ето той продължил работата си. Според мен той е взел този сюжет, разиграл е тази сцена, за да свърши някаква своя работа или просто не му се е рисувало, или за да спечели повече пари. Той е взел този сюжет от Бокачо. В две от неговите новели се разказват за един особено глупав човек. Този особено глупав човек, Каландрино, е такъв, че неговите приятели решават, че могат да го изиграят. И е една от героините на Бокачо, Елиса, в 8 и в 9 ден, трета новела от 8 ден и трета новела от 9 ден, разказва две истории с този Каландрино. Първата история е такава, че приятелите му се наговарят да му кажат, че съществува такъв камък, той е черен, който ако ти го имаш, ставаш невидим. И Каландрино, който е древен мошеник, хитрец, решава, че ако стане невидим, той ще може да отиде и да обере каквото си поиска. И започва да търси тези камъни. Казано му е къде точно и му е казано, че камъка е черен. Това е единственото условие, че камъка е черен. И ето тези двама приятели отиват с него и се наговарят предварително. Този Каландрино започва да тъпче джобовете си, някакви турби още е взел, изобщо се напълва като чувал някакъв голям с черни камъни, малки и големи. И изведнъж двамата приятели, както са се наговорили, казват, ама къде изчезна той? Ето той ни докара тук да търсим камъни, излъга ни да седим под жаркото слънце, а самия той изчезна. И тогава Каландрино си каза, ето аз станах невидим, един от всичките тези камъни, които аз съм събрал, ме е направил невидим. Тъй като той не знае кой е този камък, връща се с всички камъни, носи, като магаля ги носи, връща се обратно към Флоренция. А пък неговите приятели са оговорили с охраната на града да се прави седно не го забелязва. И когато те преминават през портите, охраната също нищо не казва. И ето така става, че Каландрино е убеден, че него никой не го вижда, защото той носи този черен камък в себе си, сред всичките камъни, които мъкне. А другата история, която Елиса разказва на 9-тия ден, е история с това как този Каландрино получил някакво наследство от своя леля и решил да си купи земя с тези пари. Обаче приятелите му казали, чакай, каква земя ще купуваш? Дай да ги изедем и да ги изпием тия пари. Не, аз искам да си купа земя. И тогава те са наговорили да му кажат, че изглежда много зле и това се дължи най-вероятно на това, че той е забременял. И уговарят и лекар да каже същото, идва лекар, взима проби от урината и идва наистина след 3 дена и казва ми, това е положението, ти си бремен. И тогава Каландрино каза, аз ще ти дам всичките пари само и само да престана да бъда бремен. Махни тази бременност от мене. И тогава лекаря казва да и тук трябва да се заколят няколко кошки, да седнем, да хапнем, да пинем, така, успява да го излъжат.
Този глупак Каландрино, който вярва, че може да се превърне в невидим, че може да забременее, аз мисля, че по аналогия с този герой на Бокачо измисля своя образ Учело. Думата Каландрино на италиански означава вид малка птичка. Това е, аз потърсих в речника, това е ливадна бъбрица, се казва. Това е дребна пойна птица, много е красиво, оперението е с едни такива удължени линии, мъничка като връбче. И аз си мисля, че по аналогия с този герой измисля своята история. Това е такъв един глуповат човек, който си представя, че може да се превърне в сирене и Учело. А сетне има един друг флорентински автор, който е почитател на Бокачо. Той е, разбира се, не толкова талантлив, разбира се, неговите новели са на съвсем друго ниво. Става дума за Сакети. Той е от богат флорентински род. Умира през 1400 година от чума, а преди това е бил посланник, да речем, на Флоренция в Болония, такава крупна фигура, и той е могъл да си позволи лукса да пише, въпреки че не е особено успешен като писател, и той създава едно такова творение, събира в една книга 300 новели. До нас са достигнали 228 само. Първото издание е през 18 век в 2 тома. И в една от тези новели се разказва за художник, който е бил много ценен от своя главен меценат. И този меценат непрекъснато е повтарял, че този художник така рисува изображенията, така рисува птиците, че те изглеждат като живи. И дал една голяма сума пари на този художник и му казал: ето тук за моя дворец нарисувай на стените птици, и та ще дойде и ще провери какво ти си направил след 10 дена. Отишъл след 10 дена, видял само с синьо украсени стените, някакво небе, птици няма. И когато му питал художника: ама къде са птиците? Той каза: ми те отлетяха. Тоест, тук играта е с това, че самия поръчител е вярвал, че тези птици са като живи, и ето художникът използва тази негова слабост, да му каже, че птиците наистина са отлетели. Аз си представям, че е възможно Учело да използва тези персонажи, персонажа на Сакети, персонажа на Бокачо, за да изгради някаква своя митология. Нещо такова аз си представям. И затова от тук неговото име е било Учело. И накрая Вазари в своя текст, последните буквално 2 параграфа, той описва финала от живота на Учело. Като той разказва, че Учело е описал пред данъчните следното: аз съм много болен, имам болна съпруга, няма какво да искате от мен. Всъщност той дописва Вазари, че не е било съвсем така, че той е бил много състоятелен човек, жена му го надживява и най-вероятно тя никога не е била болна. Документите сочат, че жена му с много го надживява. Те имат и дъщеря, която също е художник. Тя е монахиня към ордена на кармелитите. Тя няма наследство, така че линията на Учело тук прекъсва. Но последният абзац от текста на Вазари разказва за това как последните си години Учело не общува с много хора, главно работи, занимава се с перспективата, бил обсебен от тази перспектива и идва в неговото ателие Донатело. Върху нещо дълго е работил, върху една конкретна картина дълго е работил Учело, никому не е показвал тази картина и ето дошъл е Донатело в неговото ателие и като наблизък приятел той решава да покаже създаденото. Какво точно е видял Донатело, Вазари не описва, единствено казва, че Донатело е гледал и е казал: ма тук няма друго освен линии, по-добре никому не показвай, защото на тази картина няма нищо. И Вазари казва: и тогава в отчаяние той напълно се затвори, Учело никой повече не допускаше до себе си и така нещастен умря в своята самота пред тази празна картина. Това
прилича на един сюжет, който през 1832 година в новела ще опише Балзак. Не съм сигурна как се казва на български този разказ. Става дума, мисля, за невидимия портрет или нещо подобно може да бъде превода. Там става дума за 1612 година. Един млад художник, Никола Посен му името, отива в ателието на много ценен от него художник. Той се казва Порбус и там обаче, в това ателие, се случва най-важната среща в неговия живот. Той вижда там един старец, много богат парижанин, който е художник. Този богат старец, Френхофер, кани художника и начинаещия художник в своя дом. Той е философ, той има пари и може да си позволи да философства, а всъщност той рисува ли? Да, рисува последните 10 години от живота си. Той е посветил на една творба, той рисува една кортизанка, никому не показва тази творба, според него това е нещо изключително. Той тук е открил нещо, което никой до този момент не е откривал, някаква тайна, някаква загадка. И тогава Порбус и Николай Посен решават, че ще открият тази загадка и чрез любимата на Николай Посен те успяват да видят творбата, това, което така старателно крие Френхофер. И това, което те виждат, е едно огромно платно, пълен хаос от цветове. Единственото, което прилича на някаква фигура, това е част от някакъв миниатюрен женски крак. И когато Порбус казва, ама аз тук нищо не виждам, тук нищо няма, в първият момент Френхофер е в ужас, той си казва, аз какво съм направил, аз нищо не съм правил тези 10 години, а после ги изгонва от ателието си и казва, не, вие всъщност нищо не разбирате, защото вие търсите тук жена, а пък аз съм създал картина. И на следващия ден се оказва, че той е изгорил своя дом, изгорил ателието, изгорила картината и сам е изгорял там по време на този пожар. Историята нататък се развива много странно. През 26-та година Вуар решава да издаде тази новела на Балзак и поръчва на Пабло Пикасо да направи илюстрациите към този текст. И Пикасо решава да наеме същия този дом, където според описанието на Балзак се е намирало ателието на художника Порбус, там където Николай Посен се среща за първи път с Френхофер. И наистина, ако видите, на левия бряг на Сена се намира това ателие днес, там на сградата е поставена табличка, че ето тук работи Пабло Пикасо, създавайки илюстрации по новелата на Балзак. Странно, понеже заговорихме за това, че на левия бряг се намира тази улица и това е през 2 от този хотел на битниците, свързан с Грегори Корцо, за който аз вече говорих. Това, което сетне и Алис Би Токлас в автобиографията Алис Би Токлас ще напише Гертруда Стайн, е повтарял непрекъснато Матис Френхофер, това съм аз. Вие търсите жена, аз рисувам картина. Това е станало нещо като мото сетне за художниците, които се интересуват от такъв тип абстрактна живопис, които се интересуват от такъв тип нефигурална живопис и така нататък. Но тук става дума за друго, става дума за паралела с това, което описва Джорджо Вазари, че в края на живота си Учело работи много затворено, а когато идва Донатело, който е разбирал от перспектива, естествено, който е разбирал какво прави неговия приятел, идва и нищо не вижда. Така за това е едно нищо. Ти просто всичко си премахнал и си оставил само едни линии. И според точно както се случва в новелата на Балзак и според Джорджо Вазари, това е катастрофа. Това за Учело е била катастрофа, той се е затворил, той напълно е бил убеден, че е лишен от всякакъв талант и според мен отново това не е така. Ние имаме като доказателство една творба, която създава Учело и която съхранява в дома си до последния си миг. Това е една творба, нарисувана върху дъска.
Там той изобразява 5 личности, много значими за него. Там е изобразен Брунелески, изобразен е Донатело, изобразен е самия той и изобразен един математик, негов близък приятел, говорили се за Евклид много дълго с този човек. Мисля, че някой изпускам, да, и разбира се Джото. Тези 5 личности, ето вижте, един ред и негови съвременници, и Джото от предишното поколение. Тоест, той се поставя себе си по средата. Той е имал съзнанието, той е мислил за себе си в един ред с тези велики според него личности. И съответно всичко, ако обърнем назад, започвайки от неговото име, от тази история с това, че той ще се превърне в сирене, с тези странни животни, които той рисува и всички си казвали, ето тук той е объркал хамелеон с Камила. Да, 2 крака на коня са дигнати. Да, принцесата държи дракона като домашно животно. Това не е баш по легендата и това не е съвсем сюжета, който е каноничен. Но да, ето тук той е ексцентрик, той е фантасмагорични са неговите изображения. Да, той е леко глуповат. Всъщност, той е, според мен, е имал изключително високо мнение за себе си. Той много добре се е позиционирал, знаел е своето място и това, което ние виждаме, е голяма игра. Голяма игра, измислена, голяма игра, в която той участва и в която и нас ни въвлича. И тя прилича на играта, която Салвадор Дали подема за самия себе си. Ако погледнете дневника на един гений, моят екземпляр изглежда по странен начин, но ако погледнете дневника на един гений, в края той прави едни таблици, където в 9 измислени от него категории, като техника, вдъхновение, цвят, тема, гений, композиция, оригиналност, мистерия и автентичност, той подрежда в таблица от 0 до 20 11 художници. Той започва от Леонардо да Винчи, Модриан е последния и там той поставя Веласкес, себе си, от съвременниците си Пикасо, Рафаел, Мане, Вермеер и вижте, много странно, че най-високи оценки той дава на Веласкес, на Рафаел, почти във всичко те са 20, а според критерия гении са 5 от всичко това, което аз ви изборих, са 5 Леонардо да Винчи, Веласкес, Пикасо, Рафаел, Вермеер, на себе си пише 19, всички останали са 0. Тоест, това са гениите в цялата история на изкуството от Леонардо да Винчи до всъщност, Дали, Пикасо, да, ето, той умира 89-та година, значи до втората половина на 20 век, това са гениите, 5 гения той поставя и той е сред тях. Ето, 5 велики личности рисува и Учело, поставя се сред тях, по средата, той е равен с тях, да, абсолютно еднакво изглеждат като големина тези портрети, подписани са отдолу, ако случайно някой се обърка и не знае кой е. Така че аз мисля, че при Учело може да говорим за същото митотворчество, за каквото може да говорим сетне при Салвадор Дали, сетне при Уорхол и когато виждаме неговия змей, неговия дракон, да си представяме една не толкова буквална история. Не историята от сюжета, който ние познаваме. Това беше за днес. Благодаря ви.